Пашчо, как ти по-хубаво, жените или мъжете? Мъжете. Мъжете, искаш мъже? Ще да пипаш, какво да пишеш с пипаш? Нема, кажи сега, искаш да спиш с мъж ли какво? Ще звъня са. Вас, Пашчо, я покажи как съм то научил да правиш. Как? Я покажи окото. Пашчо, чай да те покажа по-вълната. Елай тук те отпреде. Е тук те. Той снима да се снима. Елай тук те отпреде. Че там много... Ела. Влади, Пашчо. Ладно си им приятел. Покажи сега, кои повече харесваш, мъжете или жените? Ма искаш да спиш с мъж? 7 години много те го петли, 7 години вече. Ама ти педерас ли си? Не. Ама искаш мъж да ебеш. Ела, Пашчо, ела, покажи как мигаш, как съм те научил. Ела насам по-наблизо де. Покажи сега на хората тук, ела в Фейсбука. Ела насам, ела. Пашчо, кажи де. Кажи де с Пашчо. Ела да те снимам да те покажа в Фейсбука. На хората. Виж кай хубавец, ще ти намеря гадже. Как мигаш, я покажи. Мигни, дай целувка на Фейсбук. Целувка им дай. Кажи чао, Фейсбук. Фейсбук. Кажи аз живея тука. Бат Георгей! Викай. Аз е Бат Георгей, кажи. Ама нищо кажи Бат Георгей. Задушавам се. Задушавам се, кажи. А те.